Здравейте всички, с вас е Легодарка и днес отваряме набор на Лего Ninjago Iron Jitsu. Тук има такава мини фигурка, дух. Много яко, ако свалим маската, ние виждаме такова лице. Такова интересно. Краката са прозрачни. Най-яката фигурка, която съм си виждал. Също тук има сурикема на Зейн. Защо са ги сложили тук, аз не знам. И сега това може да полети. Ако дръпна дръжката, гледайте. Такова нещо. И сега това е всичко. С вас е бил Легодарка. На всички чао!